Целта на това, което правим днес, е да информираме и да достигнем до повече хора за темата за енергийните напитки и бустерите. Как трябва да изглежда една подготовка, така че да може да подготвим сърцето за това, което предстои товарване преди едно състезание. Спортно сърце, какво представлява това състояние? Има ли упражнения, които трябва да се правят след финиша? Какви са границите на пулса на спортуващ човек и кога вече те се водят опасно високи? Какви са сигналите, които ние не бива да пренебрегваме в никакъв случай? А как се различава това, за което говорите, от неврологична болка? Какво е гълтане на език? Няма такова нещо. Колко време имаме, за да почнем сърдечен масаж? Така, и следващата стъпка вече е използването на автоматичния дефибрилатор. Какво смятате, че трябва да се подобри, за да може да ги намалим тези случаи да станат още по... Кое е по-натоварващо сърцето и тялото? Така наречените вертикални километри или тип ултрамаратон? Какви са основните профилактични изследвания, които един любител спортист трябва да направи и честотата, колко често трябва да ги прави в годината? Как влияе умората и липсата на сън на бегачи по време на състезания? При спортуващите 40+, има ли повишен риск за някакви инциденти? Каква е разликата между инфаркта, сърдечния арест и внезапната сърдечна смърт? До каква степен планинското бягане и спортуването като цяло понижава рисковите фактори? Събрали сме се днес, за да проведем един много интересен разговор, свързан с планинското бягане и здравето. С нас е професор Груев. Той е кардиолог, има две специалности – вътрешни болести и кардиология. От 2011 година се занимава активно с спортна кардиология, а от тази година ще стъпи като председател и на Дружеството на кардиолозите в България. Корените на професор Груев са от едно много красиво трънско селце, казва се Забел, и също така професор Груев е член на Трънското туристическо дружество от самото му основаване. Има нещо, което намерихме, ваша реплика, която много ни хареса, и тя е следната. Вярвам, че здравеопазването трябва да се занимава повече с опазване на здравето на хората и по-малко с лечение на болести и осложнения. И именно точно това ще е днешния акцент на разговора ни – превенцията от болести и осложнения. Да кажем, какви са ползите за сърцето и тялото като цяло от бягането в планината. В момента, знаете, има един такъв подем на този тип спортни събития, планинското бягане. Какви са ползите за човека? Физическата активност като цяло е изключително полезна за здравето на човека. Бягането е най-физиологичният начин за изявяване на физическата активност на човека, защото нашите предци знаем, че те са били ловци и събирачи, т.е. те са били принудени от начина си на живот да ходят бързо и дълго или да бягат много километри. Така че нашето тяло е създадено за това. Въпросът е, че съвременният човек, за съжаление, е доста уседнал и доста прехранен, така да кажем, и то с вредни храни. Така че, започвайки да спортува, той до голяма степен преодолява вредите от модерния градски начин на живот. Разбира се, в планинското бягане ползите са големи, но трябва да кажем, че тренировките трябва да започват постепенно и натоварванията да се увеличават постепенно, защото ултрамаратонските дестинации, тези с големи промени в денивелациите, те не са за всички, не са за неподготвени. Там трябва наистина да се концентрират най-подготвените, а тези, които се концентрират върху такива ултрамаратони, трябва да са много добре наясно със себе си, с тялото си, с здравословното си състояние, т.е. да посещават задължително обстойни годишни медицински прегледи, включващи електрокардиограма, преглед от лекар, лабораторни изследвания и според мен е желателно да включват поне в началото на активните занимания ехокардиография, която след това да се повтаря през няколко години и всяка година да се прави тест с натоварване, защото идеята е да видим в условия на натоварване спортиста как се държи тялото му, как се държи сърцето му, а идеалният вариант на тези тестове са кардиопулмоналните тестове, които се изследва и кислородната консумация и издишания въглероден двуокис, т.е. имаме информация и за дишането, и за метаболизма, и за сърдечната дейност. Така че ултраатлетите трябва да се държат като професионални спортисти, защото техните натоварвания много често са всъщност по-големи от тези, които понася един, да кажем, професионален футболист в България, който обаче по наредба и по закон 2 пъти в годината преминава през всички тези изследвания задължително, за да получи картотека. Така че пак стигаме до това, когато няма организирана грижа от страна на системата на здравеопазване, наша отговорност е ние да си осигурим тази грижа, когато се натоварваме в по-големи екстремни условия. Иначе по-късите дистанции
са на практика достъпни и полезни за всички. Издръжливост трябва да кажем, че може да се тренира до много късна възраст. Това е хубавото на дългите бягания и дългите дистанции, защото, да кажем, бързината в контекста на спортните занимания, първото, което ни напуска около 30-та година, да кажем. След това, след 45-та година започва да ни напуска силата и мускулната маса, дори да ги тренираме системно, все пак има тенденция към намаляване. Издръжливост може да се тренира до много късно. Има прецедентни случаи с 80 годишни маратонци, които завършват пълен 42 км маратон. Така че издръжливост може да се тренира наистина до късно. Ако се прави разумно, умно и постепенно. Да, имали сме такъв случай в нашото състезание Trail No Trail на възрастни участници. Така, магнезия много често се приема от спортисти, не само бегачи, но и при бегачите. Да кажем колко различни форми има магнезия и кой е най-подходящият тип от тези форми, как се приема и кога трябва да се приема и съответно има ли някакви противопоказания? Магнезия е една от най-популярните добавки, които приемат спортистите и е смислено да я приемат, защото преодолява до голяма степен последствието от мускулната умора. И трябва да кажем, че както по отношение на скелетната мускулатура, така и по отношение на сърдечния мускул. Доказано е, че прескачанията на сърцето, екстрасистолите намаляват при редовен прием на магнезия. Така че това е един от най-важните микроелементи. Важно е обаче да се каже, че не само магнезия, но и приема на другите електролити, особено при дълги състезания, е важен и също така и оптималната хидратация. В горещо време, по време на интензивни тренировки и по време на състезание, за цялото денонощие, разбирайки се, не само за периода на бягане, но един средностатистически спортист трябва да приема около 50 мл на килограм вода. И по-добре е това да не е чиста вода, да са електролитни разтвори, защото по този начин се компенсира и загубата на електролити. По отношение на лекарствените форми на магнезия, те са най-разнообразни. В крайна сметка човек трябва да намери тази, която е най-подходяща за него. Тоест, как може да разбере коя е най-подходяща за него? Аз лично се доверявам на тези препарати, които са регистрирани като лекарствени продукти, а не като хранителни добавки, защото все пак процеса на изследване, одобрение и регистрация на лекарствените продукти е доста по-стриктен, отколкото на хранителните добавки. Лекарствените продукти, дори и тези, които не са по лекарско предписание, те преминават одобрение на Европейската агенция по лекарства, на Американската FDA и на Българската агенция като част от Европейската. Хранителните добавки, за съжаление, те са на регистрационен режим. Тоест, там се подава едно уведомително писмо към агенция по храните, че аз и ти примерно произвеждаме някаква хранителна добавка и тя е много полезна за спортистите, да кажем, и след това започваме да я продаваме. Така че лично аз се доверявам на това, което е регистрирано като лекарствен продукт и това съветвам и препоръчвам на моите спортисти и на моите пациенти. Вреди от магнезия по-скоро не, единствено някои пациенти, предразположени към образуване на бъбречни камъни, трябва да внимават с предозирането на магнезия, защото това може да доведе до увеличаване на образуването на камъни в бъбреците, но е един конкретен специфичен тип. Така че трудно се предозира магнезия, трябва да се приема с повече течности. Ползи при интензивните натоварвания има доста, както за мускулите, така и за сърцето. Вие споменахте за издържливостта при бягането, което няма как да бъде иначе. И сега идва темата за енергийните напитки и бустерите, които много често се употребяват, за да може да се увеличи тази издържливост. Как влияят те в комбинация с натоварването и с бягането? Влияят негативно. Енергийните напитки има страни и щати в Съединените щати, които са даже забранени за употреба. И категорично са забранени за продажби на хора под 18 годишна възраст, защото те съдържат доста големи концентрации на кофеин, доста често съдържат адреналиноподобни субстанции, доста често съдържат също така и доста големи количества захари, така че полза от тях няма. Те повишават доста рязко пулса и повишават възбудимостта на сърцето, т.е. повишават предразположението към сърдечни ритми, които са една от причините, за съжаление, за фаталните инциденти по време на физическо натоварване. Така че аз не съветвам никого да приема енергийни напитки за повишаване на перформанса преди състезание или преди тренировка. Как трябва да изглежда една подготовка, така че да може да подготвим сърцето за това, което предстои като натоварване преди едно състезание? Ако започнем по-отдалече, първо трябва да тренираме системно и второ трябва да тренираме правилно. Тоест стигаме пак до това, за което говорих преди малко.
спортистите, които правят големи натоварвания, които участват в състезания в сериозни дистанции. Желателно и не само, че според мен е задължително да преминават веднъж в годината на обстоен годишен медицински преглед, който пак казва включва електрокардиограма, лабораторни изследвания, т.е. кръв и урина, тест с натоварване според мен задължително и веднъж през 2 или 3 години ехокардиография, защото все пак големите физически натоварвания водят до ремоделиране на сърцето, до оформянето на така нареченото спортно сърце. То е една естествена адаптация към физическите натоварвания, но понякога при хора с определени генетични предразположения може да излезе извън нормата. Затова е добре това нещо да се контролира и да се проследява. Това е едната страна. Другата страна е, че кардиопулмоналният тест с натоварване, за който става дума, той дава възможност да се направят така наречените тренировъчни зони. И по този начин, ето тук може да видим как изглеждат тренировъчните зони, къде се намира вентилаторния анаеробен прак, респираторната точка на компенсация и съответно, ако се взима лактат от капиляризирана кръв, аеробния прак от лактата и анаеробния прак на лактата. Тоест, въз основа на тези два прага, определени дали с анализ на дишането или след взимане на лактат, се определят тренировъчните зони, които най-често са 5. Тренирайки в тези тренировъчни зони, значи едната зона е зоната на изцяло аеробно натоварване, след това има 2 зони на развитие и след това има топ зона. Идеята за да се развива аеробния капацитет е да се тренира в зоните на развитие, в аеробната зона и кратки интервални тренировки в топ зоната. По този начин, когато човек има подготвени и направени такива индивидуални тренировъчни зони, би могъл да планира своята подготовка във времето, да развива добре капацитета си и да постигне оптимални резултати на състезанието. Разбира се, това е идеалният вариант. Другия вариант за определяне на максималната и на субмаксималната честота, която да достига, най-простия е максималната честота е 220 минус годините на човека, субмаксималната е 200 минус годините. Така че може и по това да се ориентира. Добре е обаче наистина всеки бегач, който бяга редовно и системно, да има нещо средство, което измерва някакъв девайс, който измерва пулса. Препоръчвам на тези, особено които бягат планинско бягане, да ползват тези, които имат датчици на гърдите, защото часовниците и гривните, особено при бягане по пресечена местност от сътресението, получават твърде много артефакти и информацията за пулса не е много точна. Не е надежда. Да. Разбира се, и те вършат работа, но по-добри данни дават датчиците, които са фиксирани в гръдния кош. Споменахте за така нареченото спортно сърце. Какво представлява това състояние и всъщност крие ли някакви опасности за човека? Спортното сърце по принцип е физиологична адаптация към физическите натоварвания. При спортовете за издържливост по-скоро се увеличава обема на сърцето, за да може да изпомпва повече кръв. Сърцето започва да работи по-бавно в покой, в по-икономичен режим, за да може съответно по време на натоварване сърдечната честота да се повиши не чак толкова много, а същевременно да се запази и дори да се увеличи сърдечния дебит. Така че това са нормални адаптационни механизми. При някои хора обаче, най-често носители на някакви генетични мутации за кардиомиопатии, т.е. за генетични заболявания на сърдечния мускул, наслагването на тези изменения може да отключи патологични промени, които да доведат до риск от усложнение сърдечни, така да кажем. Разбира се, това е рядко, но пак казвам, за да сме сигурни, че се намираме от безопасната страна, трябва да има наблюдение, трябва да има прегледи. И то е желателно тези прегледи са от хора, които се занимават, да разбират от спортната на медицина и преглеждат спортисти, защото много от колегите кардиолози не познават спецификите на, ако щете, и на промените в кардиограмата на спортистите. Тоест трябва да са тясно специализирани в това направление. Добре сега разбира се, тясната специализация в спортната кардиология е по-скоро въпрос на желание за самообучение и да хоби, защото такава субспециалност обособена няма. Тоест това сме общо взето хора, които имаме интерес в спорта и естествено професионална експертиза в кардиологията и така се образоваме в тази област и обменяме опит. Добре, връщаме се на състезанието. Човека е загрял, бягал е и вече финишира на финала, жив и здрав. Да, разбира се, загряването е много важно, това трябва да спомена. То разбира се е по-важно за превенция на мускулните травми, но същото важи, разбира се, и за сърдечната дейност. Човек трябва да влиза в състезанието загрял, подготвен. Да. Добре, и сега човека финишира и имахме въпрос от състезатели
има ли упражнения, които трябва да се правят след финиша? Добре ли е за сърцето да се правят някакви упражнения за успокояване на тялото или това не е нужно? Не е задължително, но е добре, особено ако силите не са изчерпвани изцяло, да се продължи с известна физическа активност. Дали ще е ходене, дали ще е дихателни упражнения, да не се спира абсолютно рязко. Важно е човек, когато спре, пак казвам, има уред, който му измерва пулса, да си проследи колко бързо възстановява пулса. Възстановяването на пулса е един добър признак за добро физическо здраве и за добра подготвеност. Колкото по-бързо пулса спада и се нормализира, толкова по-подготвен е атлет. Така че това има значение. Добре, като отворихме думата за пулса, какви са границите, защото разбира се някакви граници, какви са границите на пулса на спортуващ човек и кога вече те се водят опасно високи? Трудно е да се каже, те са много индивидуални, затова е хубаво всеки да премине през индивидуален тест с натоварване. Много се влияят от възрастта. Обикновено децата и юношите работят при по-високи пулсови честоти, по-опитните и по-възрастните състезатели при по-ниски. Има значение също така и от какъв пулсов покой тръгваме, защото има, особено от професионалните, много подготвените атлети, има такива, които пулс им е в покоя 40 и даже под 40. Тоест, при тях при натоварване не очакваме някакви пикове. Същевременно едно дете, което пулса му е 70-80 в покой, стига при натоварване и до 200 пулс. Така че въпросът е дали пулсът се повишава постепенно и хармонично с натоварването. Ако се случи така, че се повиши рязко и без ясна връзка с натоварването, това налага спиране на натоварването и последващи медицински прегледи, защото това е обикновено някаква пристъпна тахикардия. Приемаме, че става въпрос за човек на средна възраст, направил си подготовката, разгрява преди старта. Какви са горе-долу границите, които могат да се... Пак казвам, зависи от човека. Най-простите формули са това, което казах. 220 минус възрастта е максималния пулс, 200 минус възрастта е субмаксималния пулс. Числото 220, от него изваждаме възрастта на човека. Да, на човека. Да. Примерно аз съм на 53 години, изваждаме от 220-53 и получаваме моя максимален пулс. А от 200? Това е субмаксималния. Той субмаксималния повече се ползва за тренировъчните режими. Тоест гледайте да не го надвишавате докато тренирате този. Да. Добре. Какви са сигналите на тялото, защото тялото винаги дава сигнали, когато наближава някакъв проблем с здравето ни. Какви са сигналите, които ние не бива да пренебрегваме в никакъв случай? Кои сигнали са точни и ясни, че трябва да спреме и че не трябва да продължим? По отношение на сърдечната дейност има няколко неща. Един много сериозен сигнал е синкоп припадък по време на физическа активност. Какво представлява? Загуба на съзнание, краткотрайна загуба на съзнание. Това понякога е свързано с преумора с дехидратация, но много често, за съжаление, е свързано с проблем с сърдечния ритъм. Така че ако това се случи по време на тренировка и натоварване, трябва да се преустановят или намалят натоварванията и човека да ходи да се прегледа обстойно. Защото проблема може да бъде и кардиологичен, може да бъде и неврологичен. Другия сериозен проблем е гръдна болка по време на натоварване. И то изразена гръдна болка на широка площ. Тя обикновено говори за сърдечна исхемия и е признак на исхемична болест на сърцето, т.е. на стесняване или запушване на някакви от съдовете, които хранят сърцето. Когато при натоварване се повиши нуждата от кислород на сърцето и стеснените артерии не могат да му осигурят толкова кръв и толкова кислород, тогава се появява този симптом на болка. И тогава също трябва да се намалят натоварванията и човек да потърси медицинска помощ и преглед. А как се различава това, за което говорите, от неврологична болка обикновено? Не винаги е много лесно, но обикновено сърдечната болка е свързана с усилие, т.е. при увеличаване на натоварването се засилва на широка площ. Тоест пациентът обикновено показва с цял длан зад гръдната кост и описва първо като натиск, след това като болка. Неврологичната болка обикновено пациентите показват в една точка и показват с пръст. Това, разбира се, не винаги е точно така, но най-общо така може да ги разграничим. Какви са базовите умения, които е хубаво всеки един от участниците в състезанието, независимо дали е професионален спортист или просто дошъл за удоволствие да бяга, какви са базовите умения, които той трябва да има, за да може да бъде полезен в такава критична ситуация за себе си или за някой от участващите, ако стане свидетел? Сега за себе си трябва да знае да разпознава симптоми тревожни и да спира на време. Тоест, казахме за гръдната болка, казахме за синкопа, другото, което е сърцебиене, особено престъпно сърцебиене. Ако се получи несъответно на степента на натоварване, това също е сигнал, че се случва нещо нередно и е добре да се спре и в последствие да се потърси медицинска помощ понякога и на момента. Иначе е добре
участниците в състезанията, след това разбира се не може всички да са обучени, но все пак да имаме голям брой хора ангажирани с организацията и участващи в състезанието, които да са обучени за най-елементарна първа помощ при инциденти и за кардиопулмонална ресусцитация, т.е. за разпознаване на признаците на сърдечен арест или на внезапна сърдечна смърт и за незабавно започване на първа помощ, която най-важният компонент от която е сърдечния масаж. Защото, за съжаление, ако сърцето на човека спре, на третата минута мозъкът му умира, ако не направим нищо, за да се опитаме да го кръвоснабдяваме. Да го поддържаме. Така че имаме много малко време за мислене и трябва да действаме. Иначе, ето това е примерно една презентация от един обучителен курс на Wi-Fi за първа помощ на терена. И първото, което трябва да направим е, отиваме при човека, питаме го добре ли си, обръщаме го по гръб, ако не е по гръб. Проверяваме за признаци на сърдечна дейност, дали усещаме дишане, дали напипваме пулс на кръвните артерии. Много лесно се пропива сърдечната артерия, се вижда дали има пулс. С 3 пръста, може би? Да. Така, ако видим вече, че няма, много е важно да осигурим. В такъв момент първо викаме за помощ. Добре е да дойде някой да ни помогне, някой да се обади веднага на 112, защото без медицински екип няма да мине. След което повдигаме нагоре челюстта, повдигаме брадичката, за да освободим дихателните пътища. Първа стъпка, обаждаме се на 112, втора слагаме го по гръб да легне. Да. Главата се... Повдига се главата и си изтегля брадичката. Никакво бъркане в устата, никакво вадене на език. Дайте тук сега това с гълтането на кажем езика какво е гълтане на език. Няма такова нещо. Значи, когато така. човек загуби съзнание, просто от загубата на тонус, корена на езика пада назад. С тази маневра, с повдигане на челюстта и отвеждане на брадичката назад, това най-често се преодолява. Така че не е нужно да се бърка в устата Тоест, на не бъркаме човек. в устата на човек. Не бъркаме в устата на човека, освен ако няма травма на главата, избити зъби или нещо, което да налага да освободиме механично дихателните пътища. Да. Така, сега има, разбира се, такива въздуховоди, които биха могли да бъдат поставени, но това вече ако има оборудван медицински екип. Ориентираме се, ето има ли пулс или дишане и след това започваме сърдечния масаж. Значи не трябва, сърдечния масаж трябва да започне в рамките на секунди. Тоест имаме бързо време да се ориентираме, че човек е без съзнание, че няма сърдечен време имаме, дейност. за да започнем сърдечен масаж? Колкото по-рано го започнем, толкова по-добре. Сърдечния масаж трябва да бъде с две ръце, както е показано, опънати върху гръдната кост, с силен натиск. Трябва 5-6 см дълбочина да има на тласъците, за да може да... Преди натискането и при освобождаването. При освобождаването. Тоест има риск, случвало се да се чупат ребра. Това, ако спасиш човешки живот, е оправдано. Честотата на натиска трябва да бъде 100-120 удара в минута, т.е. да имитира един по-ускорен сърдечен пулс. Иначе казвам на секунда по 2 натискания, така ли се върви? Да, точно така. И на 30 компресии може да се правят 2 обдишвания, но има данни и проучвания, че дори да не правиш обдишвания, само сърдечен масаж е достатъчно, особено ако си сам. Ако сте двама души, единия може да прави сърдечен масаж, другия да прави обдишването. Така, и следващата стъпка вече е използването на автоматичния дефибрилатор. Автоматичният дефибрилатор, който... Това звучи много страшно. Звучи страшно. Може ли да се ползва от хора, които не са медицински? Той е направен за хора, които не са медицински лица. Автоматичният е: отваряш кутията, включваш го и той просто ти казва какво да правиш. Написано е коя лепенка къде да се залепи. Слагаш, натискаш едното копче, той анализира има ли сърдечна дейност, няма ли сърдечна дейност. След това казва дали трябва да се подаде шок или дали не трябва да се подаде шок. Дефибрилатор е това устройство, което пуска ток на човека, за да може за да възстанови сърдечната дейност. Защото сърцето е спряло и му трябва електрически импулс. Защото сърцето обикновено е в много неефективни и бързи контракции. Дефибрилатора има своята роля при камерно мъждене, което е най-честата причина за сърдечния арест и за внезапната сърдечна смърт. Ако сърцето е напълно спряло, т.е. при систолия, дори с ток не може да го подкараме, за съжаление, но ако е в състояние на фибрилации, тогава подаването на електрически импулс връща сърцето в нормалния ритъм. Типичен пример и то много професионално направен беше това, което става на европейското първенство пред очите на милиони хора с Кристиан Ериксен. Защото той, случи се това нещо, но той в момента, в който падна,
до него дойдоха неговите съотборници, капитана започна да му прави сърдечен масаж веднага, медицинският екип дойде в рамките на първата минута, беше дефибрилиран в рамките на първата минута, възстанови сърдечен ритъм и той реално беше изнесен от терена в съзнание. Тоест всички знаят какво правят. Всички знаят какво правят, не се паникьосват и действаха наистина професионално. Между другото, делегат на този матч, делегат по отношение на допинг контрол беше доктор Валентин Великов, който е наш колега българин. Той каза сякаш така Божия промисъл имаше, защото пък отговорният лекар на медицинския екип е бил анестезиолог, който е провел суха тренировка преди мача на целия екип, ако се случи нещо такова. Да, и казват, те го бяха тренирали просто един час преди това. Да. Тук пак се връщаме назад, то не е точно превенция, но пак е подготовка, нали, когато човек е подготвен. Точно така, това е, да кажем, вторична превенция. Тоест в спорта внезапната сърдечна смърт е нещо, което се случва рядко. То е обикновено, честотата зависи от вида на спорта, но варира между 1 на 50 хиляди, да кажем, до 1 на 200 хиляди. Наистина рядко събитие. Много по-вероятно е да те блъсне кола или да ти падне саксия на главата, ако се замисли човек, отколкото да получиш внезапна сърдечна смърт по време на спортно състезание. Обаче, това когато се случи, става пред очите на много хора, много често и на милиони хора пред телевизорите, изключително драматично и обикновено това са млади хора. Така че за това е много важно от една страна да имаме превенция като скрининг, като предварителни прегледи и изключване на хора с подлежащи сърдечни заболявания да се занимават с тежък спорт. От друга страна трябва да сме подготвени за такива ситуации, за да реагираме и да може да им помогнем бързо и ефективно. За съжаление в България станахме свидетели няколко пъти на подобен фатален инцидент. Станахме и по този повод моята колега доктор Димитрова се постара и направи, за съжаление в България нямаме регистър. Но тя направи едно проучване по литературни данни, извади всъщност за последните години от пресата данни за 19 смъртни случая по време на спорт, виждаме от 2009 до 2025. Разбира се, това не са всичките случаи, които са известни, но за тези намерихме информация. След това се обадиха други колеги и добавиха още 2-3. Говорим като цяло за спорта в България, нали? Говорим за аматьорския спорт. За аматьорския спорт. Значи професионалният спорт в България е все пак добре регламентиран. В него има задължителни годишни прегледи, има доста строг скрининг за спортистите и за щастие в последните години в професионалния спорт смъртен случай не сме имали. Тези всичките са в аматьорския спорт. Най-голям брой е в аматьорския футбол, трябва да кажем, но в последните 2 години знаем, имахме и 2 случая в планинското бягане. Да. В последната година. Да, какво смятате, че трябва да се подобри, за да може да ги намалим тези случаи да станат още по-малко? Трябва да се подобри самосъзнанието първо на хората, пак казвам, самите те, когато участват в такива тежки натоварвания и често са подложени на големи натоварвания, да имат съзнанието, че веднъж в годината трябва да се подлагат на медицински прегледи по-обстойни. Второ, при поява на някакви симптоми да намаляват или да спират натоварванията или да търсят лекарска помощ. Има малко загуба на критичност и на усещане за това, че възможностите ни са безкрайни. Значи, участието в едно такова тежко състезание след това предполага едно пълноценно и продължително възстановяване. Като казахте възстановяване, колко е нужно, да кажем след един ултрамаратон, да кажем 42 км или 54 или повече, колко е времето за възстановяване след това? Зависи от колко е подготвен атлета и от възрастта му, от много други неща, но горе-долу 3 седмици поне трябва да се възстанови човек. Разбира се, той през тях 3 седмици трябва да спира и да лежи, но трябва да тренира по-облегчено и да във възстановителен режим. Тоест, дори да е изключително подготвен, поне 3 седмици трябва да има между 2 състезания, в които той участва. Да. Според мен това е разумното. Сега, разбира се, пак казвам, има хора, които не го правят, има професионалисти, които са принудени от натоварения календар да не го правят, но горе-долу 3 седмици са необходими. Както и между другото 3 седмици е периода, в който се излиза от форма, ако не правиш нищо. Така че Тоест нито по-малко, нито повече. Добре. По отношение на превенцията, за съжаление в България тя е най-пренебрегваната медицинска дейност. Финансирането на здравеопазването в България е насочено към заплащане на лекуване на болести и на клинични пътеки, което измества фокуса наистина от предотвратяването на болестите към тяхното лечение. Всъщност най-благородната и най-смислената част от медицината е превентивната медицина и конкретно превентивната кардиология, защото тя спасява живота на милиони и отлага болестите на милиони. Дори най-съвременните апаратури, най-съвременните процедури спасяват единици или да кажем десетки хиляди. На годишна база около 25 000 инфаркта има в България, от тях
90% се лекуват с коронарни интервенции. Но така или иначе, това са 20-25 хиляди човека, докато една превентивна програма, насочена към здравословен начин на живот, би допринесла за здравето и спасяване на живота на милиони хора в страната. Така че превенцията е основата на пирамидата на здравеопазването, но в нашата страна, за съжаление, тя е недофинансирана и до голяма степен е оставена в ръцете и на собствената преценка и съвест на хората и гражданите. И затова е много важно ние да се обърнем към тях, защото има много прости неща, които те трябва да знаят, много прости неща, които могат да правят за своето здраве. Едно от най-важните от тези неща е физическата активност. Има ли разлика в превенцията при жените и при мъжете, т.е. в личната отговорност към здравето? На практика няма, макар че сърдечно-съдовия риск при мъжете започва да се повишава от 40 годишна възраст средностатистически, докато при жените малко по-късно с настъпване на менопаузата. Тоест има една чисто биологична разлика в началото на увеличения риск сърдечно-съдов, но в нашия подход не би трябвало да има разлика. Има разлика обаче в отношението на пациентите, особено в нашата страна. Жените са по-стриктни, по-внимателни, по-често посещават профилактични прегледи, по-добре се вслушват в нашите съвети. Това е моето наблюдение. И резултатът какъв е? Средната продължителност на живота в България на мъжете е най-ниска в Европейския съюз, около 73 години и нещо, докато на жените е 79 години и нещо. Тоест доста голяма разлика има и всъщност продължителността на живота на жените е доста по-близка до средноевропейската от тази на мъжете. Тоест мъжете живеем по-нездравословно, не си обръщаме внимание, не се преглеждаме достатъчно и не спазваме съветите на лекарите. Това може да е моят извод. А каква част от тези случаи, за които говорим, е свързани с кардиологията пряко? Голяма част. За съжаление, в България около 60% от смъртните случаи продължават да се дължат на сърдечно-съдови болести. Така че ако в Европа този процент е спаднал до около 30-35 в развитите държави, в България процент е между 55 и 60. Така че много работа имаме. Всъщност тя е колкото трудна, толкова е лесна, защото основните рискови фактори за сърдечно-съдовите болести, те са елементарни. Те са възраст и пол, които не може да променим, да кажем и наследственост и генетика, като всичко друго може да променим. Тоест да не пушим, да се храним здравословно, да поддържаме нормално телесно тегло, да си познаваме стойностите на кръвното холестерол и кръвната захар. И ако нещо от тези неща е повишено извън норма, да вземем мерки да го лекуваме на време. Ако постъпваме така, на практика сърдечно-съдовия риск се изравнява с този на средностатистическия европеец. Ако не постъпваме така, за съжаление, умираме млади. Целта на това, което правим днес, е да информираме и да достигнем до повече хора. Ние имаме доста последователи и вярваме, че сме много полезни. Като след като се завърти в пространството този разговор, точно преди състезанието ще направим един лайв с вас, в който състезателите ще могат на живо да ви задават въпроси, които са породени от това, което са изгледали или пък не, но идеята е да може на живо да имаме обратна връзка с тях. Чудесно, бих се радвал. Да. Добре, благодарим ви много за това, което правите и че се включвате. Сега, като ти говорихме за натоварвания, кое е по-натоварващо сърцето и тялото? Натоварване за по-кратък период с много голяма денивелация, така наречените вертикални километри, или пък натоварване за по-дълъг период, но с изкачвания и изпускания тип ултрамаратон? Всъщност и двете са много натоварващи, но вертикалният километър е изключително натоварващ. Защо? Защото там на практика няма момент на смяна на темпото, на дори формална почивка. Там натоварването е непрекъснато, увеличаващо се и то е... Там има компоненти на сила, не само на издръжливост. Тоест, то е по-скоро микс между силово и натоварване за издържливост. Разбира се, когато има много редуване на изпускане и изкачване, т.е. голяма денивелация при едно дълго състезание, също е доста натоварващо, трябва да кажа. Да. Аз в моята така скромна практика имам един полумаратон избяган и си го избрах умишлено с малка денивелация, за да не ми е толкова трудно. Можем да кажем, че и двете натоварват много сърцето, но вертикални километри най-да е повече. Да е повече, по-естествено. Да. Добре, а температурите влияят ли върху тялото на бегача по някакъв начин и върху сърцето му? Влияят категорично.
Значи, високите температури водят до много по-голяма дехидратация. Тя не е само от изпотяването, тя е от издишания въздух. Отделно, че имаме и елемента и на слънчевото греене, когато няма сянка. Тоест, понякога причините за колапсите са и обезводняване и слънчеви топления, и дехидратация. Имам пример с мой приятел, много опитен, който има завършени поне 4-5 Ironman и N на брой маратони. И преди няколко години на маратона в Берлин колабира. И като го питах, добре, ти си много опитен, защо го направим? Защото изоставах от темпото и пропуснах на едната контрола да си взема да се хидратирам. Да. Тоест това може да се случи и на изключително подготвен човек, който е... човек допусне ли непредпазливост в такива условия на голяма жега, особено когато жегата е съчетана и с влажност, може да се случат нещата. Това е по отношение на топлото време. По студеното време пък води до спазъм на съдовете. И там, ако човек има някакъв проблем с сърцето и стеснение, особено на някои от съдовете, тогава може да се появи проблем с кръвоснабдяването на сърцето и стенокардни оплаквания и дори миокарден инфаркт. Трябва да кажем, че след 35 годишна възраст основната причина за сърдечно-съдови инциденти при всички спортисти, особено при мъжете, е исхемичната болест на сърцето. Тоест стеснението или спазъма на съдовете на сърцето. Именно това, което може да случи при по-студено време, защото има може да се състезания, които се провеждат но и при и рязко натоварване също може да се случи, когато рязко се повишат нуждите от кислород на сърцето. Докато в по-млада възраст са по-редки генетични заболявания, наследствени кардиомиопатии, каналопатии и така нататък. Те са по-скоро причината за такива инциденти. Те наистина са редки. Исхемичната болест на сърцето, особено в държави като България, не е рядка и след 35 годишна възраст трябва да кажем, че тя е основната причина за инциденти и за смъртни случаи, за съжаление, по време на натоварване. Да. Нека да ги повториме и да ги акцентираме. Какви са основните профилактични изследвания, които един любител спортист трябва да направи и честотата, колко често трябва да ги прави в годината? Сега, обстойни прегледи трябва да си прави поне веднъж годишно. Какво значат обстойни прегледи? Това, което казах, значи електрокардиограма, лабораторни изследвания, преглед от лекар. За мен това е задължителното, което да кажем по наредба за спортуващи се включва. Това лабораторни изследвания какво включва? Това е кръв, може би, урина? Да, значи кръвна картина, от биохимията кръвна захар, въглечните показатели, креатин, урея, електролити, чернодробните показатели, желязо и ЖСК е добре да се изследва също. Липидния профил е добре да се изследва, нивото на мазнините в кръвта, защото те са рисков фактор за сърцето. Добре е да се изследват селективни протеини, защото той е един маркер за възпаление. Добре е да се изследва също пикочната киселина, която понякога се повишава, особено при приема и на някои хранителни добавки. И при наличие на симптоматика и на сърцебиене, някои хормонални изследвания е добре да се направят, но те са в по-разширения панел. Елементарният панел общо взето включва кръвна картина с биохимия с рисковите фактори за сърцето, плюс да кажем желязо, ЖСК и чернодробните ензими. Оттам нататък трябва да се направи кардиограма в покой, която да се гледа от човек, който все пак разбира от спортисти. За мен е човек, който се натоварва интензивно, трябва задължително да има тест с натоварване. Тест с натоварване може да бъде само с електрокардиограма. По-добре и аз препоръчвам, защото го и правя, разбира се, когато се съчетае и с анализ на дишането и на газа. Какво представлява този тест? Кардиопулмонален тест с натоварване. Значи бягане с апарат, който регистрира ЕКГ и с кислородна маска, която регистрира. Човек бяга на пътека. Или върти велокометър, в зависимост от желанията и спорта, който практикува. И същевременно в реално време гледаме всичките тези показатели, след което правим анализ и след което предоставяме информация не само за максималната кислородна консумация, която е любимата на спортистите, която много често те си я гледат и на часовниците. Часовника няма как реално да я измери. Той може да им изчисли прогнозната, но никога не може да им изчисли реално. Искате да кажете, че това, което гледат на часовника, всъщност не мери реално? Не мери реално. Това е прогнозна стойност. Тоест часовника, защото е умен, според неговата възраст, пол, ръст, тегло и наблюдавайки горе-долу колко се натоварва. Това прави някакъв допуск. Това е допуск, да. Това е, да. Машината, която прави кардиопулмоналните тестове, прави същото, но след това измерва и в реално време какво правиш и ти се равнява предвиденото с реалното. И освен това дава възможност да направим тренировъчните зони, за които стана това. Ето така изглежда един кардиопулмонален тест с натоварване. Това е моя милост, който седи на двата монитора. На единия гледаме ЕКГ, на другия гледаме дишането. А това е един футболист, който тича с кислородната маска и с ЕКГ-то. Пътеката е обезопасена с въже, така че дори да се спънеш, няма опасност да паднеш и да се забиеш в тия железа. Защото се случва, за съжаление, човек да се спъне. Да. Добре, казахме, че това е
подробното нещо, което човек трябва да направи. Да. Също така, а какъв е минимум започвайки пакета, да се минимум натоварва, пакета, трябва който да направи и ехокардиография и след това през 2 или 3 или максимум 5 години да я повтаря ехокардиографията, за да видим има ли ремотивиране от натоварването. Минимума е преглед с лабораторни изследвания и ЕКГ в покой, но за мен това не е достатъчно. Трябва да има и тест с натоварване. Може да не е кардиопулмонален, може да е тест само на пътека с ЕКГ или само на велоаргометър с пътека с ЕКГ до спортиста, трябва да бъде изследван в условия на натоварване. Това е задължително. А колко често трябва да прави тези изследвания? Зависи какви цели си поставя. Значи един път в годината е задължително за мен. На голяма част от професионалните спортисти ги правим 2 пъти в годината. На тези, които си поставят някакви амбициозни цели за конкретни състезания, може и по-често да им правим такъв тест с натоварване, защото с него им модулираме и подготовката. Но за мен един път в годината е задължително, желателно е 2 пъти в годината. Тоест за любители спортисти минимум е един път годишно да си направят едно ЕКГ. И кръвни изследвания и тест с натоварване според мен. И поне в началото на активната си кариера ехокардиография и през няколко години да я повтарят. Това е разумното, което може да се прави, което в България все още, как да кажа, и не струва особено много пари. Въпрос на организация и на собствено желание. В крайна сметка говорим за здраве, нали? И говорим за здраве, не само и за управление на подготовката, т.е. за оптимизиране на подготовката на спортистите. Така че, да кажем, не е добре хора с вирусни инфекции да участват в такива натоварващи състезания. Тоест, ако имаш температура, ако имаш неразположение, по-добре не бягай. Защото има риск възпалението да премине в възпаление на миокарда и перикарда и да направиш миокардит или перикардит. Някои от тези заболявания понякога крият риск от сериозно. Тоест възпалението, което имаш в тялото заради инфекцията, може да прехвърли в сърцето. Да се прехвърли в сърцето. Да. И голямото натоварване, голямата циркулация на кръвта и съответно на вирусните частици може да допринесе за това. Така че е добре с вирусни инфекции да не се тренира интензивно и да не се участва в състезания. Това е моят съвет. Добре. Често се случва, понякога човек не може да се организира преди състезанието, чакал го е много време, записал се още в ранната регистрация, идва деня, обаче предния ден има много неща да свърши, не се наспива хубаво. Тук е момента, не е добре, обаче трябва да го зададем този въпрос. Как влияе умората и липсата на сън на бегача по време на състезанието? Пада перформанса със сигурност доста. Тоест, възможностите за изява падат и за съжаление, ако съществува някакъв риск, който не знае той в тялото, му увеличава риска да му се случи инцидент. Тоест, по принцип съня е едно от най-важните неща за здравето ни изобщо, за сърдечно-съдовото ни здраве изобщо, а пък за спорта е абсолютно задължителен и трябва да бъде по-продължителен, защото възстановяването, което имат нужда спортистите, е по-дълго. Така че... Дори при здрав човек, нали? Дори при здрав човек, разбира се, да. Добре, при спортуващите 40+, има ли повишен риск от някакви инциденти? Повишен риск има вече, особено при мъжете, от исхемична болест на сърцето. Това просто е естествената еволюция на повишаването на риска в хода на човешкия живот. Разбира се, трябва да кажем, че при спортистите като цяло този риск е по-нисък. Има много интересни изследвания, правени с компютърна томография с изследване на сърцето. Там има така наречения калциев скор, който показва дали по съдовете има калци. И в началото са стигнали до така много шокиращото откритие, че при ветераните спортисти, при по-възрастните, има повече калци, отколкото при хората, които не са спортували толкова. И те са казали, ама те може би имат повече атеросклероза, но всъщност те и да имат плаки, тези плаки са калцирани и те много рядко правят инфаркти или някакви инциденти. Тези плаки много често не са толкова от натръпване на холестерол, колкото от хемодинамичния стрес, от голямото натоварване и от много силния кръвоток през извитите артерии на сърцето, докато след това, като са им направили вече ангиография, т.е. с контраст изследване, се установява, че при тези, които не спортуват, има такива меки плаки, които не се виждат с калциевия скор, но които са много по-опасни за развитие на сърдечно-съдови инциденти. Тоест това натрупване го има и при неспортистите, и при спортистите? И спортисти, само че при неспортистите плаките са по-меки, по-раними и по-предразполагащи към развитие на инфаркт. Така че спортът и в това отношение има протективен ефект. Но все пак понякога натоварването, повишеното изискване за кислород по време на натоварване води до
до инциденти, когато имаме стеснение на някои от артериите, кръвоснабдяващи сърцето. Понякога и в млада възраст много рядко има коронарни аномалии, т.е. артериите се отделят от неправилно място и при голямо натоварване могат да бъдат притиснати от аортата и от пулмоналната артерия, когато те се напълнят с много голямо количество кръв и тогава да се получи също такъв инцидент и при млади хора, но това е сравнително по-рядко. Риска за исхемична болест на сърцето, общо взето след 35 годишна и даже след 40 годишна възраст се появява и то предимно при мъжете, да кажем. Да. Има 3 състояния, които всички сме ги чували, обаче може би не много добре правим разлика между тях или поне аз самия. Каква е разликата между инфаркта, сърдечния арест и внезапната сърдечна смърт? Какво ги различавате? Сърдечният арест и внезапната сърдечна смърт са на практика едно и също. Най-широкото понятие е внезапна сърдечна смърт. Сърдечен арест на практика означава спиране на ефективната дейност на сърцето. Те са едно и също нещо. Те са на практика едно и също. Сега да кажем, внезапната сърдечна смърт може да се случва и руптура на аортата, което е разкъсване на един от големите съдове, т.е. малко по-широко или сърдечна тампонада, но това е изключение. Сърдечен арест и внезапната сърдечна смърт може да ги приравним. Това означава спиране на ефективната дейност на сърцето. Това най-често се дължи на камерно баждане, пак казвам, когато просто имаме много чести, неравномерни, неефективни контракции или в другия случай асистолия, когато наистина имаме вече напълно спряла сърдечна дейност. Миокардният инфаркт е нещо друго. Значи, миокардният инфаркт е това, за което стана дума, запушване на някои от съдовете, които кръвоснабдяват сърцето, с последваща критична исхемия и некроза на част от сърдечния мускул. Миокардният инфаркт може да доведе до сърдечна арест и до внезапна сърдечна смърт. Слава Богу, не толкова често. В момента вътrebолничната смъртност от миокарден инфаркт в България, благодарение на модерното лечение, е около 6%. Тогава, когато аз бях студент, примерно беше 20%. Така че нещата са се подобрили. Но инфаркта е на практика запушване на някои от съдовете, които хранят сърцето и некроза на част от мускула. Не е задължително и слава Богу, все по-рядко е свързан с внезапна смърт и сърдечен арест. Колко често се среща тази внезапна сърдечна смърт? Пак казвам, малко е различни данни. Има и зависи от вида на спорта и от вида на популацията. Ето тук, примерно, има 1 на 5000 при ветерани спортисти при тежки спортове, 1 на 50 000 е най-честото, което се дава при маратонците. При студентски и любителски спорт е между 1 на 200 и 1 на 300 хиляди. Така че доста варират. Даже има и данни за 1 на 1 милион, когато е пак съвсем за любителски спорт. Тоест не е често и зависи каква група сме хванали. Сега от анализа, който направихме с доктор Димитрова за тия случаи на внезапна сърдечна смърт в България, защото те са предимно в аматьорския футбол. Сега това, разбира се, е една екстраполация. Но сравнявайки тия случаи върху горе-долу около 130 хиляди регистрирани аматьорски футболисти за сезон 24-25, честотата излиза около 1 на 33 хиляди, което е сравнително висока честота, трябва да кажа. Така че по принцип най-много са случаите на внезапна сърдечна смърт в футбола и в баскетбола. Първо, защото това са най-масовите спортове. Второ, се практикуват предимно от мъже. От новото фактор, да? Така и за мъжкия по-рисков фактор. И трето, защото те са такъв тип старт-стоп спортове. Тоест се налага рязко понякога да се увеличи натоварването и сърдечната честота, което е провокиращ момент за сърдечния ритми. Така че в Съединените щати баскетбол е номер 1 като причина за внезапна сърдечна смърт, в Европа е футбол. Добре, каква е превенцията? Как може човек се предпази, доколкото е възможно от тази внезапна сърдечна смърт или от инфаркт? Също хубаво и за двете да кажем. Каква е превенцията от тях? Има ли така? Има превенции. Превенцията са първо прегледите. Тоест първо обстойни прегледи да си правим всяка година, да си познаваме в семейната история. Т.е. ако имаме такива случаи на млади хора в семейството, да имаме увеличава риска, да имаме едно на ум. Така. Ето, примерно една примерна схема за спортистите над 35 години. Оценка първо на сърдечно-съдовия риск. Тоест, сърдечно-съдовия риск от какво зависи? По възраст, значи мъжки пол и по-висока възраст се увеличават по пушене и непушене. Пушенето е изключително важен рисков фактор за миокарден инфаркт и за сърцето. Следващите неща, които са нивата на холестерола, нивата на кръвната захар и на кръвното налягане. Общо взето елементарни неща, които се мерят и изследват доста лесно. Ако тези неща
сочат, че човека е с нисък риск, може да му направим и само една кардиограма и на този етап да спрем, макар че пак казвам, аз бих направил теста с натоварване на всички. Ако видим, че риска е висок или много висок, вече преминаваме към по-подробни изследвания. Максимален тест с натоварване виждаме тук и ако при него установиме данни, които са подозрителни за изхилия в промяна в кардиограмата или нарушение в сърдечния ритъм, може да се премине вече към изследване на съдовете, дали с компютърна томография или направо с инвазивна коронарография, за да може, ако се намери някакво стеснение, то да се коригира на време, да се стентира и по този начин да се предотврати риска от инфаркт. Така, това е за над 35 годишните. За младите, пак казвам, в началото на активната им кариера ехокардиография, която ако е нормално да се повтаря през няколко години, за да изключим някакво структурно заболяване и всяка година кръв, ЕКГ и тест с натоварване, за да сме спокойни, че нещата са под контрол. Разбира се, разпитване за, пак казвам, за семейна история, за такива ранни заболявания, защото много голяма част от тези заболявания са генетични. Да кажем, хипертрофичната кардиомиопатия, честотата е 1 на 500, което не е толкова рядко. А тя, когато се развие в пълния си вид, е едно от състоянията, което е рискови за развитие на внезапна сърдечна смърт и същевременно се припокрива с някои от елементите на спортното сърце и затова трябва да се познават нейните специфики. Друго така често генетично заболяване е, да кажем, фамилната хиперхолестеролемия, която води до много високи стойности на холестерол и до по-ранно възникване на инфаркти. Това също честотата е между 1 на 250 и 1 на 500. Така че хубаво е да се познава фамилната история, хубаво е също така да си познаваме личните рискови фактори. Категорично да не пушим, да знаем колко ни е кръвното, колко ни е холестерол, колко ни е кръвната захар, да се стараем да поддържаме оптимално тегло, да се храним здравословно, да спим достатъчно, както стана дума, и физическата активност да не е кампанийна. За мен най-опасни са неделните футболисти, които през седмицата нищо не правят и след това героично се хвърлят и да се раздават. Значи те са много рискови и за контузии, за съжаление. Съм виждал нееднократно как се късат кръстни връзки, как се къса ахилесово сухожилие пред очите ми. И са, за съжаление, рискови за сърдечно-съдови инциденти, повече от тези, които тренират системно. Тоест можем да се обърнем към участниците в планинските състезания. Почнете по-отрано, подгответе се. Да. Тренирайте системно и поне веднъж годината си направете един качествен преглед, за да сте спокойни, че всичко е наред. До каква степен планинското бягане и спортуването като цяло понижава рисковите фактори за здравето на човек? До голяма степен. Значи, доказано е, че нивата на всички тези рискови фактори, за които говорихме, при системно спортуващите се понижават и то се понижават за дълго време. Тоест, кръвното налягане се поддържа много по-дълго нормално при човек, който спортува системно. Нивата на кръвната захар, защото тя се използва за мускулна работа, а не да се трупа като мазнини и да уврежда черния водород и да уврежда съдовете. Нивата на холестерола също са доказано по-ниски при системно спортуващите, особено такива спортове за издържливост. Те лесното им тегло, разбира се, на 90% от тях е оптимално. Така, няма бегач на дълги разстояния, дебел, такъв не съм виждал. Така че ползите са огромни и са многократно превишават рисковете от някакви усложнения. Това трябва да кажем. Спортът е полезен, движението е полезно. Авиценна още на времето е казал, че физическата активност и движението може да замени много лекарства, но никое лекарство не може да замени физическата активност. Така че в момента се водят проучвания да се открият точно субстанциите, които се отделят при физическа активност и които са полезни. Те са ги нарекли екзеркини. И тези екзеркини да се опитат да ги синтезират по някакъв начин. Да си лежиме вкъщи и да ги получаваме на Да, но това е до голяма степен така в процес на научни разработки и едва ли ще се получи в пълен вид, защото освен тия екзеркини има много други ползи, които получаваме, ако щете, и удоволствие от самото физическо натоварване. Вели има една тайна на природата, която не мога да... Точно така и това е чара на природата и въобще и на човешкия организъм, че има винаги нещо, което остава извън така, нашите предели на познание и нашите предели на прогнозиране. А има и емоционален момент, който е много социален. важен, който е също много важен. Да. И отделно, че и контакта с природата в този тип бягане е много важен, защото едно е да се затвориш в фитнеса и да бягаш на пътека, съвсем друго е да бягаш след красивата природа на Транскопия. Много хубав финал се получава. Последен въпрос. Кое като цяло, кое е полезно за сърцето и как да го пазиме? Вероятно се преповториме с нещата, които говорихме от тук, но
нека така да приключим разговора. Кое е полезно за сърцето и как можем да се грижим за него и да го пазим? Полезно за сърцето е да спортуваме. Разбира се, понякога екстремните натоварвания, но наистина екстремните може да не са полезни. Системното спортуване обаче категорично е полезно. Полезно е да се храним правилно, т.е. нещо близо до средиземноморската диета. Повече зеленчуци, сурови и плодове, повече риба, по-малко червени меса, по-малко теста, сладки работи и преработени храни, никакви колбаси според мен, защото те са само мазнини и сол. И алкохол най-добре никакъв или много малки количества и не всеки ден. Никакво пушене, категорично и една цигара е вредна. Познаване на рисковите фактори, т.е. всеки от нас да си знае стойностите на кръвното, на холестерола и на кръвната захар и поне веднъж в годината да си ги следи. И ако не дай Боже нещо от тях се отклони, да вземе мерки на време, а не да лекуваме усложнение. В този смисъл Дружеството на кардиолозите ще започне през тази година една кампания точно към това адресирана, която се нарича "Знай си стойностите". Колко ти е кръвното, колко ти е холестерол, колко ти е кръвната захар, колко ти е телесното тегло, колко крачки правиш на ден. Не 10 000 крачки е отговора, като ме питат колко за един човек на възраст до към 65, да кажем. Така че всички тия неща, в крайна сметка, и разбира се, достатъчно продължителния сън и оптималната хидратация за спортистите. Това са нещата, които са важни. Нищо от това не е сложно. Как Световната здравна организация ги е кръстила Simple 7. За спортистите може би не са 7, малко повече, са 8 или 9, но са много прости неща, които обаче, като ги правим всеки ден, носят много големи ползи. Доказано е, че ако правим всичко това, риска от сърдечно-съдови заболявания може да се редуцира на 90-95%, т.е. човек да съвсем спокойно да живее над 80 годишна възраст в добро здраве. Можем ли тия Simple 7 да ги изредиме просто с по една дума? Да ги обобщиме? Физическа активност, нормално телесно тегло, нормално кръвно, нормален холестерол, нормална кръвна захар, здравословно хранене, достатъчно сън. Хубав финал. Благодарим ви много за отделеното време. Ще се видим точно преди състезанието. С удоволствие.